Парламентът даде мандат на Министерския съвет за отпускане на военно-техническа помощ за Украина. Защо едно писмо на Володимир Зеленски се оказа ключово за консенсусен изход между коалиционното напрежение? Заради войната в Украина протести за и против в центъра на София. Стигна се до сблъсък между протестиращи. Прокуратурата с наказание за старчески домове в Варненско. Също така е било констатирано наличието на недостатъчен брой специалисти в тези домове. Какви нарушения откриха разследващите след пожари, сигнали на роднини за насилие и за починали възрастни хора? Добър вечер, това са късните новини. По света и у нас. Управляващата коалиция оцеля. БСП не напусна коалицията. Затова помогна редакция в проекторешението на Продължаваме промяната и писмо от Володимир Зеленски, в което той уточнява точно каква помощ очаква и в която не се споменава нищо за оръжие. В крайна сметка Народното събрание гласува с 200 гласа за, сред които и преобладаващо от БСП. Против бяха 16, групата на Възраждане и по един от Продължаваме промяната, БСП и ИТН. А въздържалият се беше един от ИТН. Така, в крайна сметка парламентът даде мандат на правителството да обсъди и приложи мерки, свързани с войната в Украина. Сред тях е ремонт на украинска военна техника. В началото на дебата беше обявено, че в парламента е постъпило писмо от посланика на Украина, според което от страната ни се иска да продължи да подкрепя Киев за присъединяване в Европейския съюз, да оказва помощ на бежанците от войната, да осигури износ на украинско зърно през пристанище Варна, да засили енергийното сътрудничество между двете страни, да ремонтира украинската военна техника и да оказва хуманитарна помощ, като предоставя лекарства, храни и дрехи. От Продължаваме промяната представиха своето предложение. След като Путин врътна кранчето на Европа, след като ракети прелетяха над главите на нашата делегация, водена от премиера Кирил Петков, стана ясно, че има война, за която не можем да си затворим очите. Народните представители от Продължаваме промяната ще гласуват по съвест за решението за военно-техническа помощ. Но, като вносител, правя следното редакционно предложение за изменение на текста и добавяне на думата военно преди техническа, както и махане на думите за защитни цели и добавяне на писмото от украинския посланник. От ГЕРБ настояха, че страната ни трябва да има ясна позиция, че предоставя военна помощ на Украина и обвиниха мандатоносителя в лицемерие. Срамота е да управляваща коалиция да притиска държава, която се намира в нейното представителство в България дипломатическо, да изпраща писма, с които да решава вътрешно-коалиционни проблеми. Срамота е. Своето предложение представиха и от Демократична България. България, като член на двата ключови съюза за нашата сигурност и развитие, Европейския съюз и НАТО, има определени ценностни политически ангажименти. Именно в израз на тези ангажименти и в подкрепа за каузата, справедливата кауза на украинския народ, ние не можем да направим нещо друго, освен да предоставим наред с хуманитарната, финансовата помощ и военна, военно-техническа помощ на Украина. Затова нашето настояване е не просто да изпълним това, което е поискано от Украина, а да дадем широк мандат. За по-ясен ангажимент за военна помощ настояха и от Има такъв народ. Хора като нас губят живота си в Украина. Много е лесно, уважаеми лидери на политическите партии, докато стоите удобно в меките си кресла, да разсъждавате върху това как ви изглежда войната. Друго обаче е да я видите наживо, там на място. Знам, че някои от вас го правят, за да спасят собствените си кожи. Други го правят, за да съхранят електоратите си.
От БСП подкрепиха предложението на Продължаваме промяната въпреки допълнението военно-техническа помощ с аргумента, че предоставянето на оръжие на Украина е неприемливо, защото то ще се използва срещу хора. С тези уточнения ние придобиваме сигурност, че България няма да стане част от конфликта, без в същото време да се поставя под съмнение нашата солидарност с украинския народ и принадлежността ни към Европейския съюз и НАТО. Ние бихме предпочели Народното събрание да не се занимава с тези въпроси по този начин и на този етап. Но след като сме на този етап, желателно е да запазим единството на коалицията и ние сме готови да подкрепим предложения от Продължаваме промяната проект, пак подчертавам с направените допълнения. От Възраждане очаквано се обявиха против предложението за оказване на военно-техническа помощ на Украина. Искам да припомня един много добре известен факт. Когато едно правителство тръгне срещу интересите на своя народ, то вече не представлява своя народ. Това правителство иска война. Нека бъдат гласувани тези предложения в парламента. Щом правителството иска тази война, то ще я получи. Ние, българите, ще му я дадем. Думите на Костадин Костадинов предизвикаха отговор от Продължаваме промяната. Днес медии, тролове и политици, чуждопоклонници, включително тук в парламента, денонощно ни плашат. Плашат ни, че ще бъдем въвлечени във война. Първо, кой нападна независима държава в центъра на Европа с пълномащабна война? Второ, кой ни обяви за неприятелска държава много преди да сме взели решение за предоставяне на военна помощ? Кой ни спря доставките на газ в грубо нарушение на договора? И най-важно, нека тези, които ни плашат, да кажат ясно от кого точно се страхуваме. Братска Русия ли е това? Братска Русия ли ще ни нападне? От ДПС няколко пъти настояха представители на кабинета да се явят в пленарната зала. Да се обадите на министъра на отбраната, на министъра на външните работи, на министъра на финансите и на министър-председателя да дойдат незабавно тук, да използват времето за почивката за път, защото това е темата на темите. Няма как по тази тема да отсъстват въпросните министри и министър-председателя. Това решение, което би трябвало да бъде проект на Министерски съвет, но не е. В правителството няма консенсус. Опозицията ще вземе решението в Народното събрание и по същество. Решението представлява вот на недоверие на този най-слаб кабинет от 90-та година насам. От ГЕРБ предложиха решение, което да бъде подкрепено и от управляващите, и от опозицията. Ние продължаваме да ви призоваваме да вземете и да гласувате за решението, което всъщност позиционира България стратегически и дава възможност да бъдат модернизирани нашите отбранителни способности. А именно, да предоставим истинска военна помощ на Украина, да се отървем от ръждясалите си съветски железа и да започнем разговор и преговори с нашите съюзници, така че да може да бъдат предоставена отбранителни способности, които да бъдат модерни и съвместими с стандартите на НАТО. И от Демократична България настояха за мандат, който да позволи на правителството да взима решения, които отговарят на динамиката на ситуацията. Нашият призив е: подкрепете ясен мандат, широк, неограничен, който изразява готовността на България, а не отговаря просто на някакво писмо на украинския посланник. След 6 часа дебат, предложенията на ГЕРБ, СДС и на Демократична България бяха отхвърлени. Подкрепата на 200 от депутатите получи предложението на Продължаваме промяната. Против бяха само от Възраждане. Дебатите в парламента се състояха на фона на протести. Пред Народното събрание се събраха протестиращи срещу отпускането на военна помощ за Украина. Зад сградата на парламента се събраха протестиращи, които подкрепяха отпускането на помощта.
Мирна акция за опаковане на паметника на Съветската армия с украинското знаме събра поддръжници на идеята там в късния следобед. Там беше мястото, където се събраха и останалите два лъча на недоволството, тези, които искат България да изпрати оръжие и тези, които искат да запазим неутралитет. А срещата им доведе до напрежение в вечерните часове пред паметника на Съветската армия. Имаше сблъсък в подлеза на Софийския университет. Край паметника и екип на БНТ беше възпрепятстван да свърши работата си от агресивни представители на протестиращите. След обиди и физически нападки към журналистите, една фоторепортерка беше приета в болница. България може да поиска изключение от ембаргото, което Европа планира да наложи на руския петрол. Това става ясно от интервю на вице-премиера Асен Василев пред вестник Капитал. По думите му, чисто технологично, България може без руски петрол, но това би оскъпило значително горивата. Затова, ако Европейската комисия допуска изключение, ще се възползваме от него. Тази новина дойде по времето, когато депутатите слушваха премиера и службите за спрените доставки на руски газ. По време на дискусията стана ясно, че България е на крачка от договарянето на природен газ от Съединените щати. Газоподаването не спря, цените не се качиха, ние не приехме едностранното разваляне на договора и за къс период успяхме да направим готова стратегия за алтернативни доставки, така че българският потребител, българските домакинства, българският бизнес да не се притеснява за количеството газ, който влиза в България и се надявам скоро време да потвърдим и да не се притеснява и за цената. Тук е нашата задача на всички нас да въведем такива държавни политики, които България не просто ще оцелее, но ще просперира. Две политики, които бих препоръчал да въведем. Едната каса е електричеството. Да въведем дългосрочни договори, по които българските потребители, бизнес и домакинства да могат да закупуват своята електроенергия. Второто каса е газа. Предвид прекратяването на доставките от Газпром, да освободим пазара на газ в България, като премахнем всички бариери за търговските участници, включително резервирането на капацитети. Има някои оценки, че терминалът за втечнен газ на остров Ревитуса няма да е достатъчен за едновременно задоволяване потреблението на Гърция и България при евентуално спиране на доставките от Газпром експорт и за южната ни съседка. Плащанията в Гърция предстоят, мисля, че около 20 май. Невъзможност за запълване на поне 80% на капацитета на ПГХ Чирен до началото на отоплителния сезон 2022-2023 година. Европейската комисия предложи пълна забрана за вноса на руски петрол в шестия пакет от санкции срещу Русия. Идеята е вносът на суров петрол да спре поетапно в рамките на 6 месеца, а на преработени петролни продукти до края на годината. Както вече съобщихме, България най-вероятно ще иска изключение или отсрочка на тази забрана. Страната ни не е единствена. Словакия подкрепя санкцията, но иска 3-годишен период за постепенно отказване от руския петрол. Чехия иска период от 2 до 3 години. Унгария настоява да бъде изключена от петролното ембарго. Новият пакет включва санкции срещу военни и други лица, отговорни за военни престъпления в Украина, изключване на 3 големи руски банки от системата SWIFT и забрана на още 3 телевизионни канала, които разпространяват пропагандата на Кремъл. Това ще бъде пълна забрана на вноса на целия руски петрол по море и от тръбопроводите, суров и рафиниран. Ще се погрижим постепенно да прекратим вноса на руски петрол по организиран начин, който позволява на нас и нашите партньори да осигурим алтернативни маршрути за доставка и да сведем до минимум въздействието върху световните пазари. Ето защо ще прекратим доставките на суров петрол от Русия в рамките на 6 месеца и на рафинирани продукти до края на годината. По този начин увеличаваме максимално натиска върху Русия, като в същото време свеждаме до минимум страничните щети за нас и нашите партньори по целия свят. Тази вечер обявиха въздушна тревога в почти всички области на Украина. Последваха съобщения за обстрел срещу центъра на Днепро, както и срещу Киев, Запорожие, Миколаев и други градове. В руската Белгородска област, близо до границата с Украина, има около 40 военни вертолета, съобщиха от Генералния щаб на украинската армия.
Украински депутат от управляващата партия потвърди информацията, че руски сили са влезли на територията на Азовстал. Штурмът срещу последните защитници на Мариупол, които се намират в комбината, е започнал вчера, а тази вечер за известно време връзката с тях е прекъснала. Кметът на Мариупол, Вадим Бойченко, съобщи, че се водят тежки боеве. По думите му, руските войски атакуват с танкове, артилерия, а също с кораби и авиация. По-рано днес пресекретарят на руския президент увери, че няма штурм срещу комбината. България е подложена на огромен натиск от европейските институции за влизане на Северна Македония в Съюза. Това заяви президентът Румен Радев на национална конференция за европейската перспектива за добросъседските отношения между двете страни. Тя беше посветена на 119 години от гибелта на Гоце Делчев. Според Радев, войната в Украйна се използва от европейските институции като аргумент за спешна интеграция на Скопие, дори с тежки компромиси от наша страна, но в името на стабилността на Европа. Използват се всякакви механизми за лобиране и натиск върху България чрез европейските институции, чрез нашите партньори и съюзници за компромиси и вдигане на ветото. Аз като президент на Република България не мога да направя компромис с правата на македонските българи. Защото тяхното равноправие заедно с другите държавотворни народи трябва да бъде гарантирано в Конституцията на Република Северна Македония, редом с другите народи, оправомощени там. Конституционният съд образува дело по искане на 59 депутата за законността за изплащането на 50% към пътните строители. На 20 април парламентът гласува решение. Пътната агенция да плати веднага 50% на строителните фирми и 100% по договорите за маркировка и мантинели. Решението беше взето след двуседмични спорове и след проведен коалиционен съвет. В средата на месеца ще стане ясно дали Иван Гешев остава главен прокурор. Това реши днес пленумът на Висшия съдебен съвет. Даден беше ход и на втората процедура за прекратяване на правомощията на обвинител номер 1. И този път заседанието на висшите магистрати не мина без искри между главния прокурор и правосъдния министър относно процедурата. Членовете на Висшия съдебен съвет решиха да обединят двете искания за предсрочното освобождаване на Иван Гешев от поста главен прокурор. Първото по предложение на сегашния правосъден министър, а другото на нейния предшественик Янаки Стоилов. Надежда Йорданова приложи доказателствени искания. Сред тях запис от телевизионно интервю на Гешев от 2020 година. От своя страна Иван Гешев поиска да се предостави искане на Бойко Рашков за отстраняването му за изясняване на правната рамка. Стигна се и до пореден спор между главния прокурор и правосъдния министър. Гешев обвини Йорданова в умишлено бавене на процедурата. Госпожа Йорданова с искането си до Върховния административен съд подозирам, надявам се да не е така, че иска да принуди Висшия съдебен съвет да спре процедурата. Това, че министъра на правосъдието обжалвал решение на Висшия съдебен съвет, което счита за незаконосъобразно, не е процедурна хватка за бавенето на каквато и да е била процедура, а желание за установяване на законосъобразността в конкретни решения и действия на Висшия съдебен съвет. Искрено напрежение имаше и относно основанията за прекратяване на правомощията на обвинител номер 1. И че самите твърдения в тях са смешни. Най-вероятно зад тези смешни твърдения седат политически интереси. Ако някой счита, че може да се смее при провеждане на процедура в изпълнение на Конституцията на Република България, това е негово решение, негова отговорност. Развръзката с предсрочното освобождаване на Иван Гешев се очаква на 18 май. Тогава Висшия съдебен съвет трябва да разгледа по същество и двете предложения за прекратяване на правомощията на главния прокурор. Прокуратурата с наказание за старчески домове в Варненско след пожари, сигнали на роднини за насилие и за починали възрастни хора. Разследващите установиха много административни нарушения. Има образувани досъдебни производства. Проверяващите са установили, че много от договорите за ползване на социалната услуга са сключени с трети лица, а не с ползвателите на услугата. Също така е било констатирано наличието на недостатъчен брой специалисти в тези домове, недостатъчен брой персонал, които да окажат необходимите грижи по отношение на така настанените хора. Заради големия брой починали хора в някои от домовете, от прокуратурата са разговаряли с близки и настанени в социалните заведения хора.
В конкретен дом са били проведени такива беседи, като част от близките са заявили нежелание да споделят своята болка предвид настъпилата смърт на техните близки. Друга част са били доволни от качеството на предоставените услуги, а трета част са посочили, че техните близки не са имали оплаквания по време на пребиваването им в тези домове. Свързахме се с близки на починалите в домовете хора. Те казаха, че са разочаровани, че все още няма наказани. Заедно с други хора, които имат сходни случаи с нашите, че категорично, че сме дали показания, че има доказателства за насилие и дори опит за убийство върху нашите близки. Това мога да го потвърдя категорично. Собственикът на един от проверяваните домове, Светослав Георгиев, заяви, че социалното заведение още не е получило лиценз от Агенцията за качество на социалните услуги, заради което той е завел дело. В момента там са настанени 200 души. Според Георгиев, персоналът, който се грижи за тях, е достатъчно и допълни, че всички предписания на проверяващите вече са изпълнени. Продължава разследването на пожарите в домовете Свети Георги край Варна и в село Рояк. Изясняват се причините за възникване на тежките инциденти, довели до смъртта на настанените в тези домове. И за финал тенис. Григор Димитров победи Диего Шварцман на Мастерса в Мадрид. Най-добрият български тенисист се надаля с 6-0, 6-3 над своя аржентински съперник, за да намери място на осми на финалите на турнира. В следващата фаза Димитров ще срещне победителя от двубоя между Стефано Сиципас и Люка Пуи. Още новини на сайта ни, bnetnews.bg от екипа ни. Спокойна нощ!